Здравейте, приятели! Аз съм отново тук и отново пред мен има хартии. И този път са тонове хартии. Тук общо има 300 листа хартия. На човек може да му стане лошо. Но това са двете блокчета на Дисни, които си взех от WowBG и съм наистина очарована от тях. Разкошни са. Аз очаквах, че ще са много шарени, много трудни за комбинация, много специфични. Те се оказаха прекрасни и наистина, ако гоните бюджет и искате по-евтини хартии, това определено е варианта, тъй като 150 листа са за 45 лева, а ако си ги разделите с някое крафтърско приятелче, може да вземете 50 листа дизайнерска хартия за 15 лева, което е супер според мен. Освен това и самите дизайни са много красиви. Сега, първото блокче, което си взех, е това, което е, което се води само за момичета. Като него много бързичко ще го прелистя. Аз и другото много бързо ще го прелистя, но знам, че Нели от Уау беше правила клипче за него, така че ако искате, ще ви дам линк към него, за да го видите. То мисля, че беше в описанието на самия продукт. Листата, това, което мога да кажа като първо впечатление, много ми хареса, че всъщност са по плътни от стандартните, ако сте си взимали блокче 180 листа или подобните, такива големи блокчета. Знаете, че те са много тънка хартия, буквално копирна хартия. Докато това, аз очаквах, че ще е такава хартия, то се оказа за моя голяма изненада, че всъщност е една идея по-плътно, което винаги е по-добре. Имайте предвид, че с тези големи блокчета няма как вътре да е 200 грама картон, тъй като и самото блокче ще тежи много и няма да е изгодно. А пък и, как да кажа, не идеята, ами причината тези блокчета да са толкова изгодни е именно това, че хартията е по-тънка, съответно намалят качеството на хартията за сметка на цената. Така че човек просто трябва да си прецени какво иска, по-евтини хартии или по-качествени хартии, но като спринт, самия принт е просто разкошен и очарователен и наистина много-много универсален, става както за по-малки момиченца, смисъл за бебенца, така и за по-големи вече 6, 7, 8 годишни, дори 10. Сега единственият дизайн, който не ми харесва, ето този. Буквално знам, че ще го хвърля. Знам, че ви звучи ужасно. Но не, че ще го хвърля, просто ще ми седи, защото не мога да измисля какво точно да направя с него. Това е един огромен лист 12 на 12. Нито може да се ползва за скрапбук страничка. То просто няма място къде да се сложи снимка. Нито нещо може да се изреже. Освен ако не го ползвате така просто за пано за декорация на стена, не ми идват никакви идеи какво точно може да ползвате тази голяма глава на мечопух, но пък останалите дизайни, както видяхте, са много красиви, много симпатични и съответно наистина вършат чудесна работа както за албум за по-малко, така и албум за по-голямо момиченце, така че определено ви препоръчвам да ги разгледате, ако смятате да правите подобни албуми. Много красиви дизайни. Тук са, както казах, може би казах, вече не знам, 150 листа, т.е. по 3 листа от 50 дизайна. Съответно имате малко феички, имате най-различни герои на Дисни. Ето тук са пък принцесите. Защото много-много красиво блокче. Наистина си заслужава. Така, другото блокче, което взех, е това, което може би трябва да се води смес момиче, и за момичета, и за момчета, т.е. най-универсалното. Първото нещо, което как да кажа, беше като малко притеснение относно това блокче, беше, че като го видите ето така, поставени по този начин дизайнерските хартии, аз разбирам, че листа ми 12 на 12 е разграфен на 4 части. Съответно имам тези 4 малки 6 на 6 квадратчета, което за мен е супер неудобно. Оказва се обаче, че това е само за да спестят пространство на листа и всъщност те са плътни целите отгоре до долу с този дизайн, което, както знаете, за мен е страхотно, защото мога да ги комбинирам. Сега започваме с мъжките. Ето тук имаме малко пиратската тема на Питър Пан. Така, съответно идеално за някое по-голямо момченце.
Ето го тук и самия Питър Пан, тук имаме капитан Хук. Също много красиво. Тук продължаваме с Леди и Скитника, ако не се лъжа. Това са един много красив дизайн. Пак казвам, много ми харесват ето тези дизайни, които са подходящи за комбинация. Тоест, може все пак да комбинирате с нещо, а не само да са ви супер наситените, шарени, супер ярки или пък само с тези големите герои. Така че това много ми харесва. Ето този лист сега примерно много приятно ме изненада, защото изобщо този тип от дизайн. Тук имате една прекрасна картинка, която може да изрежете, съответно да ползвате за корица или за картичка, или за просто да декорация на страницата. А пък останалата част е един много фин, нежен, розов дизайн с нещо подобно на сърчица или стенца. Не мога да го обясня, но е много сладичък и много симпатичен. Съответно би ставал идеално за комбинация с другите по-ярки цветове. Ето, тук имаме пак същото. Една голяма картинка, а пък на заден фон са тези много нежнички сърца с лапички. Тук имаме един по-ярък дизайн. Това са, как да кажа, това е цар лъв. Добре, това е цар лъв. След това има малко и от Маугли. Да, тук мисля, че вече почнахме, да. Маугли. Така, тук имаме отново. Виждате колко сладки и симпатични всъщност са и съответно всяка една част от този лист може да ползвате. Не само тази част, която е с картинката, а и другата, което на мен лично много ми харесва, защото така се опозоряват повече хартиите. Ето това примерно е Бамби, но на заден фон имаме тези нежни цветенца. Изобщо много красиво и това блокче също много ме изненада. Аз наистина очаквах, че ще са доста по-шарени, доста по-натрупани. Не си го взимах до сега, главно защото се притеснявах, че няма да има с какво да ги комбинирам, защото като изрежа тази картинка, какво да правя с останалата част. Всъщност се оказа, че аз мога да ползвам целия лист и това много-много ми хареса. Ето и тази малката русалка, толкова сладка, просто прекрасна. Някоя малка девойка ще е невероятна. Ето тук имаме този пък красив, много красив дизайн с принцес на него написано. Много са красиви, наистина. Още повече, като знам колко малките момичета харесват принцези, мисля, че това ще е наистина уникално за девойки. А също така и за момченца, както видяхте, въпреки, че това блокче ми се струва повече за момиче. Някакси повечето дизайни ми се струват за момичета, защото са с принцеси, с Бамби, което малко си е, нали, по-момичешкото. Но пак има няколко, които са с Маугли и с, нали, тези, които, айде и Царлъв, които стават все пак и за момченце. За жалост, аз исках да си взема и третото блокче, което е всъщност само мъжкото блокче, но за жалост то беше изчерпано. Но на следващия етап определено съм си записала и ще си го взема и него, защото там пък ще има повече дизайни за момченца. Ето я и Бел. Наистина разкошно и просто много ми хареса това, защото, както ви казах, ето изрязвам я нея и останалото мога да ползвам дори и за албум романтичен, защото той е един прекрасен фон, не знам доколко се вижда на камерата, едно прекрасно розово с едни съвсем леки очертания, като такива сенки на сърца, много красиво. Така че наистина много универсално блокче. Това бяха двете блокчета на Дисни, с които се здобих. Надявам се, че това ревю ви е било полезно и интересно. Това беше всичко от мен за днес. Чао-чао и до скоро! А ако искате да видите повече от моите клипчета, в ляво на вашите екрани ще намерите линк към ревюто на едни много интересни папки за релеф, както и отново идея за направата на картичка с тях. А пък в дясно ще видите една изключително ефектна техника за използване на дистрес мастила с шаблони.